3 юли и посвещен с рождения ден на Гери. Подарък е в мен. Sneak peek. И да, сега отиваме да я изненадаме и ще трябва да се возя поне половин час от 8, но правя жертвата за теб, Гери. Планът за днес, поне доколкото аз разбрах, е да отидем в Гери, да я изненадаме. След това отиваме в Риси да опаковаме тези подаръци и после правим загадките. И после аз трябва да чакам на планета, за да й подаря секси бела. И след това, след загадките всичко, отиваме да ядем в Хепи. После отиваме на дискотека. Очевидно вчера не сме се доразбрали, защото трябвало да съм в 12:30. Тук сега е 12:10. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Gary. Happy birthday to you. Я каква хубава торта. О, получила се! Браво, Баси хора! якото. Само дишам и издишвам. И сега ми се напълват дробовете и не мога да говоря дори. Нямате ли този проблем? Да, вижте колко си е! Чакай, дай така. Да, ето. Задушевна атмосфера. Само това липсва са да спрей. Качвайте се. Закъсняваме супер много. Да. Гери, обичаме те. Знаеш, че хабим пари. Да, още пари. Добре, качваме се. Мисля, че ще стигнем много не на време. Не, няма. Освен ако не... балон. Още нямаме балон. Вече съм тук и Гери и скоро ще дойдат. А в планета чистят и се подготвят за бурна вечер. Какво правиш тук, Мими? Добра среща. Добре. Допълнение. О, боже мой. Я, дръж. Честите пълнолетие. Това е просто. Може си ги носиш, нали? Разбира се. Нека се види. Тук някой ще дойде сега ни износили. Как се това стана пред подготвена планета. вече. О, боже. Тия дори не са чак толкова. Да, тя е сладка. Но уникално. Може ли да си цял ден да съм с валезници? Ще имаш възможност, да. Един момент. Много ви обичам. Вижте това. Така. Знаеш какво е? Нека видим. На следващото място предлагаха и вариант без месло, но това не би попречил да се насвиниш по-американски. О, what the fuck, бе, хора! Добре, отиваме в Смъглърс. Вау! Вече съм... Новия пакет 18+. Заповядай, Гери. Това. Пълно е. Верно ли? Да. О, добре. Да, няма как. На здраве. Първото ми легално питие. Жива здрава. О, добре. Това знам на какво ми мирише. Някога в едно дарикъзна принцеса, носеща звучната име Гергана. Дълго, това колко време сте го мислили силно. Дълго очаква тя своето пълнолетие, защото според предсказанието тогава щяло да стане чудо. Всички знаели, че точно в деня на 18-ти рожден ден принцесата щяла да получи правото да се разходи със своите най-верни приятелки до мистериозна сграда, пълна с красиви принцове, танцуващи оживено. Съдбата й бе отредила да срещне там своята бъдеща любов.
щяла да го познае по това, че след като кръстосат погледи, принцесата ще се здобие с умението да прави хората щастливи. Послепи с принцесата със сигурност е направила принца щастлив. Добре, нека видим сега. Това е много хубаво. Чакай, какво прави? Нямам никакво. Защо го таковаш? Народния. Къде отиваме? В честит рожден! Отиваме на народен. Да, не го очаквам. Сега сме на народен вече. Закопчахме рожденичката. И сега отиваме при финалната... При принца. Там го намеря. При принца ви. Много ви обичам! Съм честито на който идея. Мерси. Ще бъда откровен такова. Компанията събираме за една бира голяма, за благородна кауза. Помогнете с някакви стенки къси такива. Давай. И я го я. Давай! Айде! Как се ли? Браво! Опитват се да ме напият на рождение. Моля те, С това ги обичам. Гери, няма проблем. Не се прави, че... Не, много е хубава. Мерси много хора. Аз след тия ще отвък какво да кажа. Скоро нищо няма да кажа. Абе, айде са. Сега ще се качим таксито и отиваме на дискотека. Не знам, че сме... Караха през гробищата. Дай на Чай ще извънна на някоя. звъни. И аз няма призна алкохол, след бира в Англия. Добре, окей. Бира там, бира пият много така или иначе. А къде сте, бе? Къде са? Какво? Не трябваше. Добре, окей, айде. Трябваше Гери и Пики. Не трябваше, Гери, ти си виновна. Аз? Ти каза, Просто иска да съм с вас, защото с тебе седях да връщаме, за теб седях да говорим за секс. трябваше аз и Гери, аз сме в такси. Нека да разкажем. Искаш ли, защото ти ще се Давай. опитеш езикът? Да. Значи возим си, ние като парите пича. Давай. И след точно 3 минути един полицай спал. Ние сме някакви проверява таксито. Брат, аз не ми минава през ум, че има фалшива карта, т.е. би оправила картата и е 5 часа и не трябва да съм сама по това време. И спира и почва с едно федерче. Значи слушай, сега проверява таксиджията, излиза, проверяват багажника на таксито. Да, И вика, бе. я си дайте си личните карти. О, Момиче, няма проблеми. Той се спенера свет. И аз се разсирам през това време. Аз давам личната карта и съм някаква, аз имам рожден ден. Ние сега празнувахме, Вики давай, той почва да й обяснява как на 19-ти и изтичала картата. И аз, да, всичко ще оправя чисто. Така.
И аз седа и викам, ами, ние сега друго такси да си хванем или това да изчакаме. Той да, сега ще ви спрем такси, няма. Но въпросът Ти може да те опандисат много масно. Да, така е. В районното. Обаче се хвана... Полицая беше мега як. Много беше И определих печен, да. като характер. Да. И се хванахме на баща, аз викам, аз спокойно сега няма да мине такси. И аз съм някаква, Вики, тебе пътмонет, не ти ли е физи? Пълен тотално пътмонет. И после той вика, айде се хвана на бас, аз имам много късмет. Да, и ние разбрахме как нямаме късмет, как сега ще ни Да, приятелчета си. И накрая като спря такси, той вика, аз казах ли ви, че аз имам късмет? Аз казах ли, че ще ви признавам. И ние сме така, така. Току-що ни спряха и мисля, че таксичията е криминален и може да ни убие всеки момент. Тук му прав. Малко ни проверяват тук колата. О, май фрикинг гад. Айде, господин полицай. Кери, дай коментар. Аз нямам какво да кажа. Господин полицай ни проверява. Мисля, че сме нередовни и няма да стигнем никога сега. Трябваше да снимам, че брата на Гери има чершафи на Дан. Шейм.